Здравейте с прогнозата за времето на 30 декември. Днес в страната ще има разкъсана облачност, намаляваща до слънчево. Остава обаче ветровито, особено в източните райони, където ще духа умерения до силен вятър от севера-североизток. В днешния ден максималните температури ще бъдат в интервала от минус 2 до плюс 4 градуса. В района на София ще бъде около нулата, а налягането остава по-високо от средното за месеца. В планинските райони предимно облачно с слаби валежи от сняг, но доста ветровито. Там вятърът ще бъде силен до бурен от север-североизток. Температурата по планинските курорти навсякъде отрицателна. На височина от 1200 метра тя ще достигне минус 6, минус 7 градуса. В Европа, над западните части от континента, разкъсана облачност. Валежи от дъжд ще има главно в района на Великобритания. Над централноевропейските страни до обяд с намалена видимост, а по-късно предимно слънчево време. Облачно с валежи от сняг ще бъде над Скандинавския полуостров и крайните източни части от континента. При нас на Балканите продължава захлаждането. В утрешния ден над страната ще бъде предимно облачно, валежи не се очакват, температурите ще се задържат отрицателни. В новогодишната нощ ще е студено, ветровито, особено в източна България. Първия ден след новата година разкъсана облачност, след което ще започне да се увеличава, а пък температурите малко ще се повишат. Това е за сега от мен. Останете с нас!